крадци, лъжци, убийци и всеки видове фрикове, изроди си ходят те така свободно по улиците, по българските улици. Къде е морала? Къде е културата? Къде е съдебната система? Къде е правителството? Къде са институциите? Къде е държавата? Аз съм Радула. И сега ще ви кажа някакви неща, дето може да не ви харесат много. Дали си българин, дали си циганин, дали си турчин, дали си иракчанин, дали си американец или си руснак. Няма никакво значение всъщност къв си, ако живееш нормално и си възпитан в нормална среда, т.е. изграден си като човек от малък с най-обикновени семейни ценности от сорта на да уважаваш по-старите хора, да уважаваш труда на по-старите хора, да уважаваш това, което те са изградили, за да може ти като същество, което се е появило на този свят, да използваш като нещо наготово вече. За мен лично няма никакъв проблем между българи и цигани, турци и всякакви други етноси, които живеят в България. Ние тук не сме толкова много етноси. Цялата работа е в това, че някой представя по някакъв начин някакви неща, подава ги на масата и тия неща се консумират от цялостния зрител. Цигани, измамници и крадци на дребно. Това е общото понятие. Циганите могат да бъдат всякакви. За какво става въпрос? Аз съм циганин. Не казвам роми. За мен това роми е някакво много тъпо нещо, измислено от някакъв много тъп човек, който просто е решил, че трябва да отъждестви по някакъв начин, да даде някаква цялост. Българи, измамници и крадци, ама на едро, нали? Бам! Да, ще думнеме тук така едно катебенце и пей сърце. Къде са парите, какво става, синдици, мендици, тук ще назначаваме комисийки, мамисийки. Моето лично мнение е, че ако българите са повече българи, тогава и циганите ще са повече българи, и турците ще са повече българи. Като живееш малко по-добре, караш малко по-хубава кола, ходиш няколко пъти на ресторант с семейството си на месец и децата ти имат айфони и айпади, това не означава, че те ще бъдат добри ученици, ще израснат в подходяща среда. Няма значение, че едните наливат пари в учебната система, а другите не и изобщо децата им не ходят на училище, защото моралните ценности на нашето общество в момента са в такъв етап, че тези деца са на абсолютно еднакво ментално ниво, независимо от факта, че едните ходят на училище и учат някакви неща, които учат, а другите изобщо не ходят. За финал на тази тема искам да кажа, че народ и държава според мене се творят с тежка ръка. Ти трябва да излезеш, щом имаш власт и възможност, ти, който и да си там, да надявам се да се роди скоро някакъв такъв владетел, който да излезе и с тежка ръка да каже: вие ще почнете да ходите на училище. Не ме интересува имате ли пари, нямате ли пари, отивайте, работете, направете си така, организирайте си така животите, че да може да живеете нормално в това общество и да имате желание вие лично за интеграция, нали? Да се интегрирате. Мене кой ме е интегрирал? Някой дойде и ме фана за ръката и ми каза: ела да те интегрирам, нали? И аз вече съм ваш продукт, нали, на съвременната интеграция на малцинствата. Пълен булшит, изобщо не ви знам кои сте, не искам да ви познавам, не искам да имам нищо общо с вас. Искам да ви разкажа за моето средно училище, гимназията в Троян, за Скупито.
имаше ученици тогава от цяла България. Имаше ученици от Белене, от Силистра, от Варна, от Бургас, от Ямбол, от къде ли не? Щом имаше хора и като мен от Кнежа, и даже вече не бях единствения. Ние всички възприемахме това училище като нашия храм. Аз нямах търпение да си тръгна от ваканцията и да се върна и да започна училище. Единственото такова по рода си училище на Балканския полуостров, в което можеш да учиш рисуване, керамика, технология на керамиката на едно място. Просто това училище, като всеки един културен монолит в българската държава, издъхва. Виждам как просто умира една институция. Троян като цяло е града културен център в България. Не случайно около Троян има археологически разкопки, има паметници от преди 2000 години датирани, защитени от ЮНЕСКО и така нататък. Самото място като център, като средище има много морална и духовна стойност за българското общество, за българската история. Не трябва да се губи. Как може в Япония да знаят какво е троянска шарка, а примерно в Кюстендил да не знаят? Проблема не е толкова в парите, не е толкова в това децата дали има къде да учат, какво да учат, къде да живеят и така нататък. Проблема е в това, че няма толкова деца вече, които да искат, да имат желанието и правилната насоченост да отидат и да развиват себе си, да развиват начина си на мислене към креативност. Апела ми е към всички хора, не само към троянската община, не само към троянските кметове, не, абсолютно към всеки един човек, който може да допринесе по някакъв начин за подпомагането и развиването и запазването на това училище като училище, просто да го направи без да се замисли. Ако това училище изчезне, ще се съсипе просто поредната българска традиция, поредната част от българската история, защото това училище е с над 100 годишна история. Троянска ръки. Ай, изгори ма! Едно от нещата, за които съм абсолютно 100% благодарен, че съществува в този вид, в който съществува, и съм много благодарен, че съм имал възможността от извора да се науча как да консумирам тази божествена течност. Това е.